Загубата на доверие води ли до наказания без секс? Ето какви могат да бъдат причините, за да стигнем до загуба на доверие, която по-късно се отразява и на интимния ни живот. Когато в двойката започне да се обещава нещо, но то никога не стига до изпълнение. Когато единия партньор постоянно започне да търси само за себе си вниманието, но не дава такова. Когато жената усети, че това на подсъзнателно ниво и напомня на доверието, което е загубила в ранните си години към бащата. При мъжа обаче се получава същото, когато е загубил доверието към майка си, че тя ще го милва, че тя ще го обгрижи и ще му даде това, от което има нужда. Съответно това се отразява и в интимния план. Единият винаги свършва бързо, а другия го боли глава. До къде води това обаче? До постоянен инат, до постоянно нежелание и загуба на цялостната наслада на секса.